Здравейте! Аз съм Лилиан Георгиева и съм музикотерапевт. Днес в студиото на Prenatal Space, където използваме музиката, за да подобрим когнитивното развитие при децата и да настроим положително майката при една бременност, сме поканили доктор Зорка Угринова, която ще ни разкаже как хомеопатията може да ни помогне и по какъв начин да я използваме, когато сме бременни, при децата си или в какви случаи човека изобщо я използва за лечение. Здравейте! Здравейте, Лили! Бихте ли ни разказали малко повече как се насочихте към хомеопатията и по какъв начин тя помага на човека? Благодаря за възможността да бъда днес твой гост. Наистина, твоето студио още с първите стъпки променя енергията на човека. Тук излъчването и хармонията се усещат и благодаря, че си създала такова прекрасно място. Насочих се към хомеопатията много отдавна. Завърших медицина в Медицинския университет София през 1996 година. И почти веднага научих за курсове, специално за лекари, които се провеждат в медицинските университети в София, в Пловдив, в Варна, в Плевен и се водят от френски лекари хомеопати. Признавам пред теб, че неизвестното беше и до голяма степен много любопитно. Аз и мои колеги, много вълнуващи се, отидохме на първите семинари и в залата бяхме сигурно повече от 300-400 лекари само в град София. Пред нас лекари с дългогодишна хомеопатична практика разказваха как повлияват цялостното състояние на пациента. Никой до момента не беше разглеждал пациента пред нас, лекарите, в неговата цялост. Ние сме учили органи, системи, различни болести, различни симптоми, но някак си сякаш на парче. Болите гърлото, отиваш на уши-носи гърло и той оправя гърлото на детето или на пациента. Имаш обрив, отиваш на дерматолог или алерголог, той оправи обрива на детето или на другия пациент. И така някак си холистично, цялостно. Човекът в неговата цялост и като тяло, и като различни органи и системи, че даже и като емоция, енергия и психика, за първи път го чух от френските лекари. Това беше нещото, което ме впечатли и веднага след завършването на курса през 1998-1999 година започнах да практикувам хомеопатия в частен медицински център заедно с мои колеги. От тогава до сега аз правя само това. Работя с хомеопатия, работя основно с дечица и с възрастни, като най-чести мои пациенти са често боледуващите деца, бременните жени и родилките и кърмещите жени и пациенти с психоповеденчески проблеми. Било то дечица около тръгването в детско заведение, било хиперактивни дечица, било тинейджери, които пък със своята възраст имат свои симптоми. Това, което мога да кажа е с вече 30 годишен опит почти зад гърба си, че хомеопатията действа. Действа нежно, безвредно и ефикасно. Може би причината да идват тези пациенти, специално бременните жени и кърмещите, защото няма как да използваш конвенционална медицина, когато си в този период. Точно така. А пък бременността обхваща един 9-месечен период от живота на жената. И през този период тя първо може да изпитва разни симптоми, които са от самата бременност, а пък може и да й се обострят нейни и други хронични заболявания или пък жената просто да се разболее от вирусна инфекция с дискомфорт в областта на уши, нос и гърло. И тук вече конвенционалната медицина има много малко средства, с които може да подобри състоянието и качеството на живот на тази жена. Хомеопатията е безвредна, може да се използва от първия ден, в който жената вижда двете чертички върху теста за бременност, без никакъв риск, нито за нея, нито за плода и може без ограничения да се довери на хомеопатичните лекарства. Затова съветвам, освен да се обръщат към музикотерапевт, бременните жени веднага да си потърсят и хомеопат, за да може през тези 9 месеца, а и после времето, в което ще роди и ще си кърми детенцето, тя да си има своите индивидуални хомеопатични лекарства.
Как си обяснявате, че доста от хората са скептични, когато чуят думата хомеопатия и винаги се обръщат, така да се каже, към другата част от лечението с конвенционалната медицина? На първо място, според мен, от липсата на ясна информация и на второ място от контакт с хомеопати, които не са лекари. Тук веднага трябва да кажем, че хомеопатията като алтернатива на медицината е все пак само и единствено средство, с което лекарите хомеопати можем да лекуваме. Защото един нелекар няма как да се ориентира в сложните здравословни проблеми на пациент, особено ако той е хронично болен, да се ориентира в изследванията, да се ориентира като прогноза в състоянието на пациента и може пациента да се забави в правилно поставяне на диагноза, в необходимост, да речем, от оперативна намеса и от нуждата от физиотерапия, ако щеш, или пък друга конвенционална терапия и да бъде заблуден по някакъв начин. Затова, когато хомеопатът е лекар, той може да прецени този пациент пред него само с хомеопатия ли ще лекува, ще го насочи ли за допълнителни лабораторни или други изследвания, които са нужни за точното поставяне на диагноза, ще го консултира ли с конвенционален специалист, дерматолог, онколог, гастроентеролог и така нататък, или ще му предложи хомеопатия плюс конвенционално лечение. Просто ще води пациента в посока на неговото оздравяване. Разбира се, голямата цел е пациентът да се чувства добре и състоянието му да бъде адекватно проследявано и лекувано. Вие имате нова книга. Бихте ли разказали малко повече за нея и към какви читатели е насочена тя? За кого е подходяща? Книгата "Хаштаг избирам хомеопатията" е първата ми самостоятелно издадена книга и почти няма още месец, откакто тя е на книжния пазар. Да, насочена е най-вече към младите хора, младите родители, които отглеждат дечицата си от 0 до 18 години. И вътре съм разгледала най-честите симптоми, които могат да се проявят при децата в тези отделни възрастови граници и каква е възможността на хомеопатията за профилактика и за лечение. Ще кажа и нещо любопитно. В хомеопатията има така нареченото понятие чувствителен тип. Това са група дечица, които си приличат визуално, имат сходни болестни тенденции и индивидуалните им лекарства много си приличат. Тези групи дечица са разгледани в тази книга и това са чувствителен тип пулсатила, чувствителен тип ликоподиум, чувствителен тип калкарея карбоника. Има мои авторски стихчета преди всяко от тези лекарства разгледани и илюстрациите в книгата са от един много голям мой приятел на 8 години, Георги Петрушев от град Рила, който пък илюстрира и беше така любезен да предостави своите илюстрации към моята книжка, така че имаме и детенце, което със своята енергия и със своите боички и цветове нарисува тази книга. Тоест тя като един наръчник за хора, за родители, които могат така да се подсетят, да си помогнат след да се информират най-малкото за широката палитра от възможности на хомеопатия. Да. Хората не знаят, но аз първо искам много да благодаря, че сте мой гост днес, защото аз лично съм изпитала какво е въздействието на хомеопатията върху моята дъщеря. Тя скоро ще стане на 4 години. И когато беше на около годинка, за първи път научих за вас и я доведох на преглед, защото тя може би е била година и половина, защото вече беше започнала да ходи на ясла и буквално една седмица ходеше на ясла, след това една седмица беше болна. При личния лекар получавахме списък с лекарства, които тя може да използва, които обаче ни, според мен, завъртяха в един кръг от недоизлекувано нещо, което се случваше, едно и също кашлица, сополи. Родителите знаят през какви перипети преминаваме всички, когато децата ходят в детска градина. И когато я доведох при вас,
колкото и невероятно да звучи на хората, тя може би веднъж годишно най-много да се разболее. При нея просто настинката, буквално неразположението минава, отшумява за 2-3 дни. Какви са методите, които хомеопатията подкрепя в, така да се каже, през цялата година? Какво правите вие, за да помогнете на пациентите, така че изобщо дори да не се стига до това разболяване, което в последствие, нали, вие ще помогнете да бъде излекувано? Лили, ти току-що очерта основния проблем на младите хора, феноменът често боледуващо дете. Детето, което в понеделник отива здравичко на градина, в сряда тръгва запушено носле и водниста секреция и вече се започва един омагьосан кръг. Дали ще започне и да кашля, дали ще има дрезгав, спаднал глас, поредния ларингит, дали ще го заболи ушенцето или пък нещо друго ще се случи, но повечето от родителите наистина влизат в този капан на честото боледуване. Какво правя аз и моите колеги хомеопати? При първа среща с родителите снемаме много подробна анамнеза за здравословното състояние на това дете. От кога започна да боледува? Има ли начин, по който винаги протичат вирусните инфекции при него? Има ли доказана трета сливица? Това обикновено утежнява състоянието на тия дечица. Имат ли в семейството алергии към нещо и самия малък пациент някога обривал ли се от нещо? Как е минала бременността? Как се е чувствала жената, ако щеш психоемоционално по време на бременност? Как е преминало после родоразрешението? Кърмаческия период на бебето, първите месеци. Всичките тези неща очертават в досието на пациента неговите индивидуални характеристики. И те ни дават, тази информация ни дава основание, кои точно медикаменти, забележете, за профилактика на това детенце да дадем. Разболява ли се, когато има още едно, да речем, болно в градината, това детенце е второто разболяло се. Или пък всеки път, когато времето се променя, става дъждовно, студено, мъгливо, на нашето детенце се запушва нослето, започва да кашля. Или пък всеки път, когато отидат на морето, се появява стомашно-чревния вирус, или детето се обрива от слънце. Хиляди тези нюанси на индивидуална заболеваемост са тези, които ни дават основа и основание да изпишем конкретна хомеопатична схема на това дете. И ти даде пример какво точно се случва, когато детето започне да си получава своите лични хомеопатични лекарства. То спира да боледува. То пак е изложено и на промени във времето, и на контакт с болно друго детенце, но не боледува. Наистина невероятна сила има хомеопатията, и аз го казвам абсолютно по лични мои наблюдения. Понеже преди малко зачекнахте темата с бременността и как преминава тя, освен на чисто здравословни проблеми, които може да изпита една бремена, по какъв начин вие можете да й помогнете, ако има някакви психоемоционални нарушения, и какво съветвате младите бременни жени? Майчета. Аз от много години съм гост, и вие знаете това, в различни училища за родители. Там основната част от аудиторията са бъдещи родители. Много се радвам на първо място, че все повече татковци виждам до бременните жени. Това мога да го кажа съвсем така откровено, че в годините женската аудитория вече е по-пъстра с татковци в нея, и то татковци, които са дошли, слушат с разбиране, задават въпроси и искрено са загрижени за състоянието на своите жени. Сама по себе си бременността е един много хормонално богат период и променлив период в живота на жената, и е нормално тя до някъде да се чувства и по-тревожна, и по-притеснена, и по-раздразнителна, по-неспокойна. Целият калейдоскоп от различни емоции може да бушува в тялото и в психиката на тази жена много месеци подред. И тези жени имат нужда от помощ. Тези жени имат първо нужда от разбиране. Не само от партньора си, от родителите си, от своите приятели, ако щеше от колегите на работното място, но да имат на разположение и по един доктор, лекар-хомеопат, който също да ги държи за ръка през тези 9 месеца. Имам вече много млади жени, които казват: не ми е първо дете, за втори път съм бременна, но като че ли първото дете бях по-смела, по-лъчезарна, по-жизнерадостна. Сега съм много притеснена. Как ще мине тая втора бременност?
ми като си дойдем с бебето вкъщи, баткото или каката боледуват много, ще ми боледува ли детето, аз пък ще се справя ли вече с 2 деца, аз пък как ще направя кариера като егона, сега за втори път ще изляза за 2 години от професионалното ми съсловие. Хиляди житейски истории и ситуации измъчват тая жена и тази жена има нужда от подкрепа. Хомеопатичните лекарства са насочени от една страна да уловим нейното слабо място, да видим къде точно е камъчето в нейните собствени обувчици и там да помогнем на тази жена да се справи със собствените си страхове и така притеснения. Смея да твърдя, че има различни хомеопатични лекарства. От една страна чисто за хормоналното равновесие, от друга страна за подобряване на съня, за подобряване така на настроението, ако щеш, на това тя през цялата бременност да бъде благодарна и щастлива, че отново преминава през този период, а това си е благословия, и да може да се наслади на всеки свой ден от момента на зачеване до после времето, в което ще почне да гушка детенцето си и да се грижи за него вкъщи. Сега като разказахте за неразположенията при бременните жени, веднага ми изниква в съзнанието това, че реално когато майчетата идват и при мен на музикотерапия за бременни, споделят за тези притеснения, съмнения. Забелязала ли сте да има добър метод на работа в колаборация между хомеопат, да кажем, както съм и аз с музикотерапевт? Прави ли се това по света и защо тук нещата идват малко по-бавно? Да, права сте, защото тук има място и ароматерапията, и музикотерапията във ваше лице, и хомеопатията. Т.е. има много алтернативни методи, които ако се хванем различните специалисти ръка за ръка, и поддържаме така здравословното състояние на тези жени през тези месеци, успехите ни със сигурност ще бъдат много по-големи. На първо място, единствената така точка, която е важна, как действа щитовидната жлеза на тази жена. Това е от изключително значение. Защото ако жената е имала проблем с щитовидната жлеза преди забременяване, по време на бременността тя трябва много прецизно с помощта на своя ендокринолог да преценява състоянието си, нивата на хормоните си и дозировката на трябва или не трябва на конвенционалното лекарство. Това е нещо, което винаги трябва да се следи, особено ако жената започне да се усеща емоционално нестабилна. На второ място те се правят рутинни кръвни изследвания, но да се видят нивата на желязо в бременната жена, нивото, ако щеш, на витамин D, колко е хемоглобина, защото една скрита анемия, това е било и менструираща жена до момента, в който става бременна, нивата на тези показатели също могат, ако са ниски границите и стойностите им, също да водят до една депресивност, липса на енергия, липса на настроение. И тогава жената просто да има нужда от насищане на съответния витамин или съответния микроелемент. И тогава вече с музикотерапия, ароматерапия, хомеопатия, достатъчно йога за бременни, плуване за бременни, защо не и всякакви други методи, в които да я карат тя да се чувства добре, ще имаме по-голям успех. Нека базово едни изследвания кръвни, една консултация с ендокринолог и след това ние всички за ръце ще й помогнем. Много ми беше интересно, преди няколко години отидохме заедно с, може би, 10-15 мои колеги от България на международна конференция по хомеопатия в Турция. Конференцията беше в Истанбул, но организаторите, турските лекари, направиха една обиколка туристическа за нас и ни заведоха до Одрин в музей на медицината. Това е нещо, което там съществува, забележете, 15 век. Построено е, ако не ме лъже паметта, 1480 година. Място, където са лекувани психиатрично болни пациенти. Забележете, в уния години, когато в една Европа средновековна, на пациенти, които имат проблем с психиката, с така психиатричния си статус, те са били набеждавани, че в тях се е вселил дявола и че те са опасни за себе си, за семействата си, за околните, и са били измъчвани и изгаряни на клада. В Турция, в музея по
на Музея на медицината, тези пациенти са били лекувани с музика. Имало е оркестър, който е свирил 10 човека, които са свирили на подходящи музикални инструменти, а в болничните стаи пациентите са слушали тази музика. Освен това е имало роман и на течаща вода, което ние днес наричаме белите шумове и много ги препоръчваме също и на бременни, и на малки дечица. Но ето ти вариант преди повече от 500-600 години, как е било гледано на психиката и на възможностите на музикотерапията за това. За да го правят толкова години, те са отчитали, че намалява тревожността, агресивността от тези пациенти, подобрява се качеството им на сън, на деня, буйстват по-малко, хранят се по-добре, имат по-нормален ден. Това нещо е постигано с музика. Всички ние, като лекари хомеопати, бяхме изненадани за толкова напредничав поглед върху душата и тялото на пациента в една страна като Турция. И то преди толкова много години. Понеже засегнахме вашето, така да се каже, тази анамнеза, която правите на пациентите, казахте, че ги питате как е протекла бременността им и раждането. По какъв начин повлиява на вече родилото се дете, ако майката е била тревожна или е съпътствано с някакви проблеми, износването или след това раждането? Бихте ли разказала повече за това? Лили, енергията тече от родителя и то от майката в посока към детето. Ако една жена от момента на забременяването е изпълнена с страхове, дали ще задържи плода, да кажем, ако е жена, която минава през инвитро процедури или вече е имала няколко загуби на плод, това са едни безкрайно тревожни жени и за тях всяка една бременност е само източник на страх. Ще може ли да го износи, ще може ли всичко да е наред? И няма как тия нейни страхове, тревоги, ходене по изследвания, престой в болнична среда, да не се отразят малко или много на детето. Нямаме точен механизъм защо и как това се случва, но това, което мога да кажа и да споделя своя опит е, че колкото по-спокойна е жената, независимо от това през какво тя преминава, толкова раждането, бременността и детенцето са по-спокойни. И по-лесно тази жена се справя с предизвикателствата на деня. Колкото по-тревожна, по-страхлива, по-напрегната, като че ли толкова по-трудно и се случват нещата. И по време на бременност, повече проблеми, по-рано да се започне, да речем, родовата дейност или тя да изпитва болезнени контракции, по-рано да получи родоразрешение, повече трудности да има около самата родова дейност. Затова и ти, и аз, нашата задача е да направим тези жени по-спокойни, независимо от ситуацията, в която те живеят. Ситуацията е такава, каквато е. Ние можем да променим нашата нагласа към това. И благословията, това, че е дошла рожба и на теб ти е присъдено до костната си да бъдеш майка, трябва да бъде водещата червена нишка по време на бременността. Всичко останало ще се оправи. Всичко останало ще бъде с добър край. Едно спокойно разглеждане на ситуацията, на събитията, една благодарност и радост от това, което те очаква, са много по-добър енергийно път, който тази жена може да избере да извърви. Дай Боже! Бихте ли разказали по какъв начин хората могат да се свържат с вас, защото вашия кабинет е в град София, но има много хора, които ни гледат, които не са от София. Как те могат да се възползват от вашите услуги и така да се обърнат към хомеопатията в градове, в които на мен ми се е случвало да пътувам с семейството някъде, да искам да купя на детето хомеопатия, влизам в аптеката, вътре казват няма такова нещо, няма интерес. Как да засилим интереса? Как ще могат да се свържат с вас? Няколко хиляди лекари са завършили хомеопатия от цялата страна. Лично аз имам колеги, с които поддържам връзка в големи градове като Плевен, във Варна, в Бургас, Стара Загора, Пловдив. Имам конкретни имена, които мога да дам.
при нужда на вашите зрители и да им бъдем полезни. Аз отскоро провеждам хомеопатични прегледи в Благоевград, така че за градовете от Югозападна България, ако дестинацията София е далечна, ето възможност да се видим на живо в Благоевград. Всички други биха могли да намерят моя телефон и координати на моя кабинет от Фейсбук страницата ми Хомеопатия всеки ден с доктор Угринова, да се свържат с мен и вече според конкретния случай бих могла да дам някакво решение индивидуално за всеки от тях. Чудесно! Скъпа ли е хомеопатията и така ориентировъчно да ни кажете дали трябва хората да дават 1000 левове за нея, за да се лекуват? Тук е мястото да кажа, че много от доброволните здравни фондове, към които младите хора правят застраховки ежегодно, поемат и прегледа при лекар-хомеопат и покриват стойността на изписаните хомеопатични лекарства в рецепта. Това е важно да се знае и аз от години работя с такива пациенти, на които прегледите и лекарствата им се покриват от доброволно избраните здравни фондове. Оттам нататък мога да кажа, че прегледа при един лекар-хомеопат е сигурно по-евтин от един единствен антибиотик. А стойността на рецептата е пъти по-евтина и стигат хомеопатичните гранулки за повече от месец и пак е на стойност по-малка от цената на един антибиотик. На всичкото отгоре хомеопатичните лекарства имат много широк срок на годност, така че веднъж купени те могат в продължение на 2-3 години да се използват, така че лично аз смятам, че хомеопатията е нежна, ефикасна и евтина терапия и профилактика. Бихте ли ни казали дали има хомеопатия, която може да подпомогне по-лесното преминаване на жената през раждането? Да, има такива лекарства. На първо място искам да кажа, че има хомеопатично лекарство Лили, което ако почне да се взима от 3-я месец лунарен на бременността, жената ще направи по-малко стрии. Веднага казвам тази естетична част на хомеопатията. Имаме лекарство, което ако почне да го взима жената, това, че ще качи килограми, това, че ще наедрее коремчето, бедрата, раменете, областта на гърдите и гръдния кош, няма да се нацепи много кожата, т.е. тя ще запази своята еластичност. А тогава, когато вече жената влиза в 9-я месец и става ясно дали ще имаме раждане по нормален път или жената я очаква оперативно изваждане на бебето поради една или друга причина, има група хомеопатични лекарства, които се дават в комбинация. Хубаво е да се започнат поне 10 дни или преди датата, за която е насрочена операцията, или 10 дни преди очаквания термин. Но аз в моята практика правя след 9-я месец, вече ги пускам тези лекарства, така че жената, когато и да се случи раждането, вече да си ги е била приела. Могат да се разтварят във водичка, 3 са хомеопатичните лекарства, а могат и да се взимат на чести приеми. Като съветвам майката до момента, в който влезе в родилна зала, вече да се ражда детето, до тогава да ги приема. И има си хомеопатични лекарства, които в момента, в който пък тя излезе от родилна зала и може да приема храна, водичка или хомеопатия, да си започне пък друга хомеопатична схема, която е вече за възстановяване. Като това възстановяване пак зависи от това как е протекло раждането. И веднага казвам, че тези хомеопатични лекарства са съвместими с упойката, с подготовката, ако такава се налага, с системи или по друг начин на жената и не пречат по никакъв начин нито на нея, нито на бебето, нито на конвенционалните лекарства, които колегите гинеколози, акушер-гинеколози ще приложат към тази жена. В момента, в който родилката и бебето или бебетата, има вече много 3 знаци в практиката, се приберат у дома, има хомеопатични лекарства, които пък да подпомогнат кърменето на тая жена. Ако тя иска да кърми, но кърмата, да речем, е по-недостатъчна, има едно лекарство, което стимулира кърменето. Ако развие някакво възпаление на млечната жлеза, посока мастит, мастопатия, да речем, тогава има други хомеопатични лекарства, които да успокоят възпалителната реакция в гърдите и жената също да продължи да си кърми. И веднага ще кажа, че има и лекарство, които пък, когато е време за отбиване, след година и половина или 2 на маника, тогава, когато кърмата трябва да спре, да направим така, че този период на отбиване да бъде лесен и за детето, и за майчето.
Така че има широк спектър, голяма палитра от хомеопатични лекарства за целия този деликатен период от живота и през който жената ще мине. Всяко детенце или боледува по свой собствен начин. И ако кажа, да речем, симптоми изброя, температура до 37,5, лека водниста хрема, лека суха кашлица, въртяхме се, не спахме цяла нощ, казват родителите, един конвенционален лекар би изписал на тези симптоми, на тези 3 деца, да кажем, с такива симптоми, една и съща рецепта. И тя ще включва в себе си капки за нос, ще включва сироп за кашлица, ще включва витамини, имуностимулатори и да речем близалки или нещо за гърлото, локална обработка. Представете си ги обаче тези 3 дечица, сега ще ги очертая пълнокръвни пред вас, защото те имат тези симптоми, но това са 3 различни деца. Едното е, да кажем, прилича на твоята принцеса, русичко, беличко, спокойно детенце, което изчаква в чакалнята при лекаря хомеопат, в скута на майка си, или нещо си рисува, или нещо си прави. Русичко, беличко, спокойно детенце, което изчаква в чакалнята при лекаря хомеопат, в скута на майка си, или нещо си рисува, или нещо си прави. И тя има температура, запушено носле, хрема, кашличка и не е спала цяла нощ, но така се държи детето и така изглежда. Представете си един, който може да е русичък, може да е рижичък, може да е и брюнет, по-скоро е светъл обаче, с едни червени бузи от температурата, който въобще не може да седне до неговата майка или татко. Той върше и обръща кабинета ти наопаки и той с тия симптоми. И майката казва, погледни го, няма да кажеш, че е болен. Цяла нощ е горял в температура, не сме спали. Нищо общо с картинката на първата дама, нали така? Да. И сега си представи едно пък кисело, неспокойно, ревящо, пищящо дете и няма скут и няма позиция, в която да го умириш или да го спасиш от него самия в този момент. Тия 3 деца, макар и да са с еднакви симптоми, те ще получат определени лекарства да ги лекуваме и 3 съвсем различни лекарства, така че тези деца да не боледуват. Да речем, първата ще получи пулсатила, така че да е здравичка, втория ще получи сулфур, за да е здрав, третия може да получи меркуриус солубилис или хеперсулфур, така че да е здрав. Виждаш колко интересна е хомеопатията, и цветна, и различна. Няма да забравя, преди години в курсовете по хомеопатия в Медицинския университет преподавахме на студенти по медицина вече и една студентка каза така: идвам на тази свободно избираема подготовка по клинична хомеопатия, защото за мен хомеопатията превръща медицината в изкуство. Цитирахме тогава много пъти, но това е така. Хомеопатията превръща медицината в изкуство и създава един много човешки, много цветен, много прекрасен образ и начин, по който можем да лекуваме. Настръхнах направо от това заключение. Нещо, което ми изникна така, докато разказвате, има ли ограничение във възрастта на това, хомеопатията на какъв човек ще помогне? Дали на детенце или на възрастен човек? Тоест всеки ли може да на практика всеки или на всеки? Но ти благодаря за този въпрос, защото има един пак мит. Хомеопатията действа бавно. Казват, ние не искаме да се лекуваме с хомеопатия, защото хомеопатията действа бавно. И благодарение на твоя въпрос сега ще обясня това, защо не е така. Хомеопатията не действа нито бавно, нито бързо. Хомеопатията се прилага на конкретен пациент и нейното действие зависи от пациента. При деца те са толкова бързо реактивни, защото вие виждате как тя бързо се разболява, да речем малката ви дъщеричка, тя бързо се и оправя. Един възрастен човек може във времето да му е нужно повече време да мине и да му излекува проблема. Така че хомеопатията не действа нито бавно, нито бързо. Ефекта на хомеопатията зависи. Зависи от това кой и от какво го лекуваме. Едно бебе с колики, едно бебе с обрив, едно бебе с температура, едно бебе с проблем с изхожданията, запек или разстройство ще се оправят в рамките на няколко дни. А за температура или хрема или кашлица и в рамките на няколко часа може да има промяна. При един възрастен човек
който отделно от това вече е хроничен, отделно от това пие шепи конвенционално лекарство и идва с проблем, който го мъчи от години, няма как ефекта да получим толкова бързо. Там ще е нужно повече време. Но на практика хомеопатията от първия ден до 101-та годишнина, да кажем, на пациента, би могла да помогне на пациента. Дали по-бързо, дали по-бавно, но има смисъл всеки пациент да опита и хомеопатичното лечение, и профилактика. И тя ще има резултат. Нека да разкажем и за дамите, които гледат. Има ли хомеопатичен продукт, с който може да подобрим състоянието на кожата, да озарим вида си, да изпънем бръчките? Да забавим остаряването. Има хомеопатични лекарства, които се наричат дренажни или лекарства за детокс. Отново ги изписвам така съвсем индивидуално подбрани, защото ако нашето момиче се оплаква от запек, или нашето момиче има проблем с жлъчка, или пък има акне, или следи от акне, или страда от студова или друга форма на алергия, екзема, атопичен дерматит, тя ще получи определени лекарства. Друга жена, която да речем пък се бори упорито с пигментации, или пък трета, която задържа вода и се оплаква от оточност, особено около цикъл, има си много хомеопатични лекарства, които да подобрят състоянието и на кожата, и на фигурата, и на общото състояние здравословно и емоционално на жената. И тук само пред теб и пред твоите зрители ще кажа, че следващата книга, която обмислям, ще бъде вече посветена на хомеопатията и женското здраве. И там ще разгледам и аспекта хаштаг красота, хаштаг стройна фигура и хаштаг бъдете здрави и спокойни. Страхотно. Т.е. това ще е един наръчник как от глава до пети да изглеждаме и да се чувстваме добре. Точно така. И то абсолютно безвредно. Чудесно. Невероятно звучи, нямам търпение да стане факт и да дойдете отново да ни го представите, разбира се. Благодаря ви много за това гостуване. На всички зрители под видеото ще оставим ваши контакти, така че да могат да се свържат с вас, да могат да поръчат книгата, да видят в кои градове могат да ви видят и на живо, да се запознаят и разбира се да размените контакти и знания с колеги, които имат нужда да научат и малко повече за хомеопатията, ако разбира се са насочени и имат желание за допълнителни знания. А пък сега заедно ще обсъдим как може да зарадваме всички вас с една обща колаборация, с която да колаборираме музикотерапията и хомеопатията и така да ви помогнем да изпитате удоволствието от музиката. Така че, ако в момента очаквате вашата рожба или току-що сте родила, следете страницата за хомеопатия и музикотерапия и очаквайте изненади. Не забравяйте, че по Коледа винаги се случват чудеса. Благодаря.